Изключително убителна победа, коментара ви за матч. Мисля, че се получи доста стойностен матч. Най-важното е, че това, което поне аз така мисля, което го тренирахме през този период на подготовката, днес се получаваше изцяло. Определено всяко едно положение влизаше, но за следващия матч не трябва, така трябва да направим, че да не се дигат, да се вират носовете нагоре, ми трябва да се зад на земята и определено да почнем да мислим за матч с Поморие. Оставам впечатление, че разчитахте през първото време основно на контратаки. Такива ли бяха вашите указания? Ами да, такива ми бяха указанията. Подходихме с респект, доста сериозен респект към отбора на Несебър. Знаехме и убеден бях, че матч ще бъде много труден. Просто така се развиха обстоятелствата, вкарахме два бързи гола и играхме, да, наистина играхме на контратака. Получаваха се днеска работи, за което благодаря на футболистите. Целта пред Ботев Гълбо? Целта е една единствена отбора да се спаси и до година отново да играе професионален футбол.